Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един малък експеримент, който направих с продуктите на Шимани, специално насочени към борба с акне. Първо започнах с почистване на лицето с тяхната измивна пяна с колаген и витамин С. Много е лека, нежна към кожата и оставя усещане за свежест и чистота. Не изсушава, а напротив, подхранва кожата и я подготвя идеално за следващата стъпка. След това реших да направя сравнение. На едната страна на лицето нанесох акне коректора на Шимани, а на другата сложих акне пач от популярните на пазара. Изчаках около 3 часа, за да видя как кожата ще реагира. Резултатът? От страната с пача – зачервяване, сърбеж и никакво действие. От страната с коректора на Шимани кожата беше спокойна и гладка, без дразнене. И сега идвам с моето лично мнение. Шимани не само действа, но го прави без агресия. Без пластмасови елементи, без излишни отпадъци, само чиста грижа за кожата и природата. Ако искате ефективно и щадящо решение, това е вашият продукт.